Здравейте, приятели на Tablet.bg! Днес сме щастливи да ви представим Asus III Pad Transformer. Това е първият представен официално в България таблет на Asus. Това, което държа в ръцете си, е 10,1-инчов таблет с висококачествена IPS матрица. Между другото, цветовете, качеството на изображението, всичко, което виждате в момента, е нещо, което според нас е ненадминато в таблетите извън Apple класа, поне от наши лични впечатления. Този Asus III Pad Transformer предлага също така и дисплей, който е защитен срещу надрастване, максимална защита за нашия капацитивен мултитъч дисплей. Обръщайки го от задната страна, виждаме пластмасово покритие вместо метала, който други марки предлагат. Въпреки това обаче, един много сериозен като конструкция и солиден таблет, защото определено пластмасата, която е използвана тук, е качествено направена. Заедно с нея имаме и вградена камера на гърба на дисплея. Тя е 5 мегапиксела, а това, което ни очаква отпред, е 1,2 мегапиксела вече уеб камера, вграден светлинен сензор, както и освен стандартните бутони за контрол на звук и включването на таблета, микро SD четет за карти памет, мини HDMI, както и аудио жак. В долната част на таблета имаме докинг конектор, който ни позволява връзка не просто с докинг станция, а и с докинг станция, която представлява и клавиатура с вградена допълнителна батерия, което означава до над 18 часа работа с едно презареждане, разбира се, с допълнителната клавиатура. Иначе тук можем да работим до 9-10 часа при високо натоварване на видео или игри, както и до над 20 часа при положение, че редуцираме яркостта, както и мрежовите връзки на този таблет. Не бива да забравяме Nvidia Tegra платформата, която ни предлага една висококачествена графична поддръжка, процесорна и естествено графична работа, улеснена благодарение на тази Tegra платформа, 3D приложенията, игри в комбинация с страхотният дисплей, определено нещо, което не е за изпускане. Имаме множество софтуер предвиден, не само за мултимедия, но и за четене на книги, както и приложения за директна обработка на документи, което пък ще улесни нашата работа. Чудесно организиран в отношение на софтуера, не е много, но пък това, което предварително ни дават от Asus, е напълно достатъчно и качествено направено най-важното. Не забравяме, разбира се, и софтуера. Това е Android 3.1 Honeycomb софтуера, на който са базирани повечето от най-новите таблети. Така че отлична операционна система, бихме казали много по-малко проблеми с софтуера, който изтеглихме от Android Market, имахме в този случай. Добавяме и факта, че са добавени нови приложения към Android Market. Затова определено една отлична възможност да използвате GPS навигация, карти, софтуер за забавление, за работа. Asus III Pad Transformer. Заповядайте на сайта ни, за да получите повече информация за него.